Да коментираме и това, за което разказвахте в ефира, заедно с моя следващ гост, Владимир Иванов от Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Здравейте и добре дошли, господин Иванов. Здравейте на вас и на вашите зрители. Говорихме си, че да, времето е една от предпоставките за това каква реколта ще ни очаква. Имате ли вие от сега притеснения и тревоги, че цените наистина могат да вървят пък нагоре, именно заради по-лошата реколта, недостигът на достатъчно, как да кажа, продукти, стоки? Ето, притесненията не са свързани с ценовото изражение, тъй като ние сме отворена пазарна икономика. Особено. Няма ли да се вдигне цената, прощавайте, ако реколтата не е добра? Като цяло климата е основен показател изобщо при производство на храни и неизбежен ценови фактор. Да. И когато имаме лошо проявление на климата, било то с зърно, било то с плодове, било то с зеленчуци, това го наблюдаваме и тази година, миналата година, 23-та година, беше изключително лошо проявление на климата. Резултата и по-високи ценови равнища в летните месеци. Освен това, това са и загуба на доходи от земеделските производители. Като цяло е много вредно и за икономиката, и за страната като цяло. Да се надяваме, че следващата година никой не може да прогнозира. Това е завод на открито, какъв ще бъде климата през април. И най-добрите метеоролози да са. Няма как категорично да кажат, че има ли късни слани, няма ли да има късни слани, че има ли много дъждове, няма ли да има много дъждове. Завод на открито, хареса ми това определение. Наистина си е завод на открито. Това е по принцип аграрния сектор, затова е много трудно. На същото време важността му е много голяма, защото е свързано с изхранването на хората и затова там винаги трябва да има приоритизиране и обръщане на много сериозно внимание, до толкова, колкото може човека да предотврати или да намали щетите от проявлението на климата, защото да си мисли някой, че може да контролира климата, трудна работа. Трудна работа е, така. Имаме подготвени графики, както всеки път, когато ни гостувате. По отношение на цените, поканихме ви, освен да коментираме за това какво следва от тези температурни амплитуди, защото те ще предстоят между другото и през месец февруари, доколкото разбрах, да си говорим за пътя ни към еврозоната в контекста на инфлацията и на това как се движат цените. Непредвидима е все още ситуацията, говорихме си преди да влезем в ефир. На какво се дължи обаче тази непредвидимост? Значи, по отношение на цените на храните ние имаме вече 8-9 месец на абсолютно едно стабилно и устойчиво равновесие, като през последните 4 месеца това се затвърди като тенденция. Да. И ако вариациите миналата година, в началото на годината, бяха абсолютно непредсказуеми с доста големи амплитуди, в момента имаме едно изменение с 0,02 в индекса, което означава рамките на процента, вариациите в кривата. Ма нагоре или надолу? И нагоре, и надолу. В момента е надолу, но става въпрос за такива малки разлики, незначителни, да, които те като цяло не влияят на процеса. Тоест, ние имаме равнищата буквално установени малко под равнищата от миналата година, като тенденцията да продължи това задържане на цените. Тоест, към март месец трябва да вече да отворим ножица спрямо равнищата от миналата година, тъй като миналата година март месец бяха пиковите равнища. На международния пазар абсолютно всичко е стабилно. Цената на олиото е почти равна линия вече повече от 8 месеца. Общо взето това стабилизирането в България стана от май месец нататък, също се случи и в Европа. Тоест ние следваме тенденциите от това, което се случва на европейския пазар. Единствено е продукт, който буди някакво притеснение и е с негативна тенденция нагоре за захарта. След като имахме така един пик в посока надолу, от нивата от 750 долара стигнахме до около 600. Сега пак имаме посока нагоре към 650 долара. На какво се дължи, между другото, този ръст? Дължи си тук повече на климатични проявления, на съотношенията в Южна Америка и съответно в Тихоокеанския басейн. Ел Ниньо също играе роля върху този процес. Съответно и геополитическата установка, тъй като най-големите производители на захар са в един икономически съюз, който така има известно противопоставяне. Но да се надяваме, че ще видим и добра реколта. Очакванията не са добри в момента и пазара реагира моменталически. И още нещо. Тази ситуация в Червено море, ескалацията на напрежението там, доколко също влияе в момента към днешна дата и може да обърка сметките за инфлацията следващите месеци? По отношение на пазара на храни много малко може да повлияе ситуацията в Червено море. По проста причина, че Европа доста добре захранена по отношение на продукти.
за хранене, естествено. И конкурентната среда е почти близка до перфектната конкуренция. Тоест, ние имаме много голямо предлагане, много мощен сблъсък между търсене и предлагане. Слаби вариации, дори да желаете да правите спекулации, да раздувате ценовите равнища, просто няма как да стане. Това, що се касае до пазара на храни, естествено, затварянето на един такъв път или усложняването на преминаването води до по-високи логистични разходи, като цяло дебалансиране на търговските системи. Но това може да удари в други сектори, като повишаване на цените, особено що се касае за компоненти на лекарства, що се касае за електроника и така нататък. Като цяло не е добро явление и по принцип има ли такъв тип конфликти, геополитически напрежения, няма как да не влияят на пазара. Какво можем да кажем до края на годината? Какво може да се случи на практика и къде са вашите опасения за нещо, което може да промени така спокойната ситуация, в която сега към днешна дата и в студиото ни казвате, че няма осезаеми ръстове нагоре? Еми вижте сега, ако предположим една тенденция, че може да видим много лоши климатични проявления, миналата година беше такава, да. Ако повториме същата година, няма да е добре, ще задържиме пак високи равнища през лятото. Това едва ли ще се отрази като някаква бог знае каква инфлация, но при всяко положение ще навреди на икономиката и най-вече на аграрния сектор. Но ще видим възходящ ръст. Това, ако допуснем такава тенденция, че имаме много лоше климатично проявление. Ако имаме една нормална година, може би ще видим това задържане към момента и до известна степен им лек спад. Като това не става въпрос за дефлация или за намаляване на цените, става въпрос за стабилизиране на равнищата и в един нормален темп на взаимодействие, не това, което наблюдавахме през 22-та и 23-та година. Това вече в момента го наблюдаваме и затова имаме и малко понижение в цените на млечните спрямо миналата година. Но не защото те спадат като цени, а защото влизат в нормалните си равнища на ценообразуване. Просто причина миналата година имаше и наценяване, имаше и доста риск и много негативни очаквания. Всичко това е в историята. Така че аз бих прогнозирал една сравнително спокойна година от гледна точка на цените на храните. Естествено, геополитическите конфликти, които бушуват и в двата и на двете места, ако допуснем една негативна хипотеза, че тръгнат да ескалират, всичко би могло да стане. Да се надяваме, че има разум и няма да стане. Да го видим. Мерките на държавата трябва ли да бъдат впуснати в действие? Има ли такива инструменти, през които държавата да владее цените и инфлацията? В добрия смисъл го казвам, не в лошия, като казвам владее. Това, което трябва да прави държавата, да осигурява равни условия на конкуренция, което е и голямото старание, и така е насочено законодателство. Държавата няма място в пазара. За сетен път пазара доказа, че може би е най-добрият регулатор. Системата е твърде сложена за балансиране. Всички опити за намеса грубо в условията на свободна пазарна икономика водят до повече негативи, отколкото ползи. Към момента това стабилизиране следствие на мощните пазарни взаимодействия, които видяхме, от гледна точка и на ресурсите, държавата просто трябва да гарантира равни условия на конкуренция. А подкрепа, да осигури повече аз по-скоро натам гледам, подкрепа към, да речем, някоя насока, някоя сфера, бизнес сфера, за да се държат цените на едно прилично ниво, за да се овладее тази инфлация, която трябва да я покрием пред Европейския съюз, за да приемем еврото на 1 януари 2025 година, което вече според доста икономисти е така нереалистично, но това е друга тема. По отношение на храните, казах, там имаме най-малкия ръст. Общо взето с храните в момента нямаме проблем. Това, което изживяхме 2021-2022 година, нямаше как да не го изживееме при това резко променяне и динамика в цените на енергийните ресурси. Ими резко, да, стана. И много рязко, бяхме свидетели на война, бяхме свидетели на други така неприятни събития. Всичко тръгне от COVID, тръгне и от енергийната криза с тока. Естествено, че разбъркали се по този начин ценови аспект, особено в енергийните ресурси, няма как да не наблюдаваме подобен тип проявление на пазарно взаимодействие. В този смисъл подкрепа от държавата необходима ли е на някои от секторите? В определени. На аграрния сектор винаги е необходима подкрепа на държавата, тъй като и общата аграрна политика минава през такава подкрепа. Ако сектор е много чувствителен, с много бавна момента на производство и залагане на разходите се различава доста във времето момента на приходите. Тук не е като промишленото производство,
също и държавна подкрепа е необходима. И след като общата аграрна политика в Европейския съюз го допуска, от тук нататък и нашата подкрепа трябва да бъде адекватна. И то само до толкова, доколкото да не се изкриви пазар и също време да могат да оцелят нашите земеделски производители. Но пътя да стават все по-добре и по-високо конкурентно способни. И пътя на сдруженията, говорили сме го много пъти. Ако те не укрупнат структурите, няма как да се случи. Слушаме човека преди началото на предаването относно черешите. Ими, докато те не се укрупнат и не започнат едно по-друго предлагане, един по-друг маркетинг с много повече наука, с много повече разбиране за пазара, няма как да получим необходимата реализация. Това говорим и за опаковки, говорим и за окачествяване, за начин на прибиране, за разхода относно добиването на разходи спрямо мащаба. Един дребен малък производител е слаб като мащаб, трудно може да опакова, трудно може да предложи и е много по-слабо конкурентно способен. Там е пътя. В укрупняване на сектора, но държавната подкрепа абсолютно наложително в рамките на толкова, колкото да не изкривява пазар. И последен въпрос имам към вас. Остава ни една минута преди да пуснем новините. В Хърватия, след приемането на еврото, се е получило едно спекулиране с цените от страна на търговците. Оттам пък държавата е предприела мерки, именно такива недобросъвестни търговци от гледна точка на формирането на цените да бъдат санкционирани. Мислите ли, че ние ще имаме тук такъв проблем в сферата, в която вие, разбира се, боравите с данните и комуникирате с производителите? Значи, вижте, пощо се касае до закръгляване на малките стойности в посока нагоре, със сигурност търговията на едро ще има такива проявления. Въпросът е как ще са балансите на макроравнище. Ако балансите се установят, такъв тип процес ще продължат, може би, за месец и половина, след което всичко си влезе в нормално русло, защото не забравяйте, че все пак конкурентната среда е водеща. Много хора могат да желаят много да дигат цените, въпрос, че трябва да продават и да имат съответните клиенти. Тук е въпрос и на потребителска култура, зависи от нашето лично поведение, как ще реагираме на такъв тип проявления. Ще има такива проявления, в момента има такива проявления, но в крайна сметка зависи хората кой и какъв обект предпочитат и с каква информираност го правят. Значи ние, като търсенето, всички ние потребителите сме част от пазарното взаимодействие. Половината от него и може би най-важно. От тук нататък зависи от нашето поведение страшно много. Не е вярно, че не зависи от поведението на хората, как точно ще влезнат в пазарното взаимодействие. И в момента, като вият ненормални маржове, като вият недобро отношение, просто могат да не закупят, да подберат друг обект. Въпрос е да имаме много повече информираност, да мислим по това посока и да повишаваме потребителската култура. Тя е мощно оръжие за въздействие. Имаме примерите на други народи, имаме откъде да се получиме. И в крайна сметка да не бъдем толерантни към недобри практики. Благодаря ви много, господин Иванов, за този разговор. Владимир Иванов от Държавната комисия за стоковите борси и тържищата в студиото на Твоя ден. Новините сега, уважаеми зрители.